Здравейте на всички! Днеска трети епизод с жонглиране и днеска почнем едно от основно жонглиране с палеца. Сега ще демонстрирам и после ще обяснявам техника. Хващаме подовка, пак всяко движение започва от свинга и от пляскане. Правим няколко пляскания и с големия пръст на една линия с ramена правим завъртане. Как да направите завъртане? С палеца може да потренирате от пода. Да научите такова завъртане. От една ръка, от втора ръка. Може да направите такива по 5. Защото друго, ние сме научили и свинг от две ръце, и свинг по една ръка. Само останало да научите завъртане. Още няколко повторения. И последно. Това основно първи вариант жонглиране. Други епизоди ще направим други варианти. Всичко 5 варианта на основни жонглирания. Ако харесвало това видео, дайте един лайк, коментари и до другия път. Чао!